Здравейте хора, сега ще играя този малкият акаунт. Да отварям всичките яйца, двете яйца, които се играят, нали смисъл, гледайте да се наслаждайте на гледката. Айде още една игра и ще взема една яйце и ще ми се падне шито. Хора, пожелайте ми буклук. Моля ви се. Пожелайте ми нещо шито. Пожелайте ми. Игнорирайте го това. Хайде, отваряме яйце. Мерси, гайс.